Добър ден на пресконференцията, организирана от Българска офицерска легия Раковски и Сдружение на жените военнослужещи. Аз се казвам майор от резерва Иван Милов, председател на Българска офицерска легия Раковски. До мен е подполковник Невяна Митева, председател на Сдружението на жените военнослужещи в Българската армия. Аз съвсем накратко ще ви запозная с това какво се случи с Българската армия последните 4 години, какво се случи в тези 60 дни на управление на сегашното политическо ръководство на Министерството на отбраната и какво очаквам ние като военно-професионални организации да се случи в най-близко бъдеще. Няма да се впускам подробно, само ще ви кажа, че от 2010, 2011 и 2012 година бяха едни от най-тежките години за въоръжените сили на Република България. Като цяло, основно се провеждаха реформи, трансформации, оптимизации, както искате ги наричате, с една единствена цел – съкращаване на личен състав. Оттам и съкращаване на техника. Без да се дава възможност за алтернатива на тези военнослужещи да продължат някои от тях службата си във въоръжените сили. Тази политика за нас беше непонятна, както и беше непонятно едностранното прекъсване в края на месец септември 2012 година от страна на Министерството на отбраната диалога с професионалните организации. Това наложи, вие знаете, провеждането до този момент на две шествия, месец октомври 2012 и месец февруари 2013, на които шествия за първи път българските военнослужещи, както казаха ваши колеги, напуснаха казармите не по двата основни повода, по които напускат казармите, а те са на парад или на война. Но ние като граждани в униформа, една дефиниция използвана все повече от Европейската комисия и от Военния съвет на НАТО, бяхме длъжни да заявим своята позиция. Това минало докара на България една от най-тежките моментни състояния на въоръжените сили. Това е факт. Българската армия беше изправена след псевдореформата, особено с промяната на начина на пенсиониране, пред колапс. И няма какво да се лъжиме, ако продължаваме да твърдим, че всичко е било мек и носко по времето на управлението на господин Ангелов, да не казвам другото прозвище, с което е познат във въоръжените сили. Неговата политика, съгласието, което той прие с господин Дянков, доведе армията до пред колапс. Ние дори вече не сме и на изкуствено дишане, се наложи българската армия да бъде реанимирана, колкото и страшно да звучи. Но въпреки тези негови опити, българската армия оцеля. Какво се случи в последните 60 дни? Вчера се навършили 60 дни от избирането на правителството, респективно на министъра на отбраната, господин Ангел Найденов. Мога да кажа, че всички поставени въпроси от страна на Българска офицерска легия Раковски и подкрепени от Сдружението на жените военнослужещи в момента са в процес на изпълнение, а именно промяната на член 69 от Кодекса за социално осигуряване, който беше въведен абсолютно силово от страна на бившето ръководство на Министерството на отбраната, връщането му в позиция преди 1 януари 2013 година. Доколкото имаме информация от срещите с министър Найденов, в момента е внесено предложение за промяна на Кодекса за социално осигуряване. Основното, най-важно нещо е, че от проведената анкета от над 1500 военнослужещи, над 90% от тях изразиха изричното желание за премахването на втори допълнителни условия за пенсиониране единствено и само подчертаване на военнослужащите от Българската армия. Защо бяха въведени? Оставам правото на вас да задавате въпроси на тези, които вече не са в Министерството на отбраната, ако те искат да ви отговорят. Друго основно нещо се спряха съкращенията, които бяха покрити от миловидната форма на реформа. Министър Найденов видяхте и на срещите си в Пловдив с 68-на бригада специални сили и в Безмер каза, че на този етап, докато не се направи цялостен анализ на въоръжените сили, се спира с съкращенията на военнослужащи. Основен въпрос, който Българска офицерска легия Раковски поставяше на всички свои действия, на всички свои шествия, на двете шествия и на пресконференциите, които дават. Третия въпрос, който ние поставихме, беше свързан с възможност законово за връщане на кадрови военнослужащи, които са напуснали състава на въоръжените сили поради благовидните в кавички промени АНЮ. Тези хора се наложи да напуснат въоръжените сили за тяхното връщане, защото в момента недоокомплектовката на въоръжените сили е огромна. Трудно се изпълнява задължение, да не казваме на ръба на възможностите на хората останали.
Какво очакваме за бъдеще? 3 основни точки. Първо, цялостен анализ на моментното състояние на въоръжените сили. Не нещо напарфюмирано, не нещо розово, а истината да бъде показана на обществото, да бъде доведена на българската армия. Второто, на основа на възможностите на държавата, говорим икономически. Всички знаем, че сме в прословутата криза. И на този цялостен анализ на въоръжените сили да се разработи нов план за развитие на въоръжените сили. Но тук е голямата разлика и съвсем новия подход, който ние предлагаме към всички политици. Този план да бъде приет и да бъде обсъждан с всички политически сили и този план да бъде приет с консенсус от всички политически сили. Вече не можем да си позволим лукса българската армия да се влияе и въоръжените сили, от които те са част, да се влияе на всеки 4 години или по-рано, ако има предсрочни избори, да се клатушка в съответната политическа насока на съответната политическа партия. Това за нас е неприемливо. Тук европейския опит е неоспорим. Ние не искаме нищо ново, ние не измисляме нищо ново. Ние искаме всички политици да се обединят около това. Българската армия на българския народ. Не е на която и да е политическа партия. И затова този план за развитие на въоръжените сили трябва да бъде пред с консенсус от всички, поне за близките 10 години, да не казваме 20, че ще звучи много като химера, и да се знае, че това и така ще се развиват въоръжените сили на Република България. Без това да е засегнато и да се засяга от съответните политици.